ротационният двигател с вътрешно горене. Една несбъдната мечта. Защо? Да видим. През 1875 година или преди 150 години немският инженер Ото изобретява двигателя с вътрешно горене. Само 10 години по-късно Карл Бенц го монтира на една триколка и това е първата кола с ДВГ. Предполагам, че знаете принципа на работа на двигателя и тук няма да го разглеждам. Независимо дали е бензинов, дизелов, четиритактов или двутактов, всички превръщат праволинейно постъпателно възвратното движение на буталото във въртеливо посредством коляно-мотовилков механизъм. При което само за един оборот на коляновия вал буталото от спряло положение в долна мъртва точка тръгва да се ускорява до максимум, след което отново спира в горна мъртва точка и обратно. Фактически, за един оборот имаме 4 спирания и тръгвания. Представете си всичко това при няколко хиляди оборота в минута, на какви огромни ускорения и натоварване е подложено буталото и целият коляно-мотовилков механизъм. Възникват огромни динамични сили. Коляновите валове трябва да устоят на тези сили и затова са толкова масивни и тежки. Динамичното балансиране на двигателя също е много, много трудно. Коляновият вал се балансира с тежки противотежести, като се прилагат и други скъпи кинематични трикове, като вторични валове и други. Всичко това прави двигателите тежки, скъпи и обемисти. След изобретяването на двигателя от германеца Ото, инженерите веднага започват да търсят решение, при което да няма праволинейно движение и съответно да липсва коляно-мотовилковият механизъм. Такива двигатели е прието да се наричат ротационни ДВГ. Предлагат се различни конструкции. Някои са направо фантастични, други наивни, но има и много свежи идеи. Такива са двигателите на Ходжис от 1885 година, Филинг и Плат, Филд от 1896 година, Ли и Брайан от 1902 година. Даже и по-нежната половинка на човечеството се включва в търсене на работеща конструкция. Това е двигателят на Маргарет Кни от 1903 година. А ето и двигателя на Кристи. По време на Втората световна война се появяват работещи газово-турбинни и турбореактивни двигатели. Те са идеални за самолети и хеликоптери, но за наземния транспорт са непригодни. Прекалено високи обороти, нисък въртящ момент, голям разход на гориво и други. Пробив в намирането на работеща конструкция на ротационен двигател се осъществява през 1957 година. Това е ротационният двигател на немският инженер Феликс Ванкел. Много интересна конструкция. Един триъгълен ротор се върти в статор с формата на епитрихоида. Като се образува три камери и се осъществява пълноценен четиритактов цикъл. В началото надеждите и ентусиазма са огромни. Даже фирмите Mazda и Enso пускат от конвейерите си първите фабрични автомобили. За Enso това е RO80, произвеждан от 1967 до 1977 година. За Mazda е легендата Космоспорт от 1967 година. Лицензи за роторният Ванкелов двигател купуват също Daimler-Benz.
Алфа Ромео, Ролс Ройс, Порше, Дженерал Моторс, Сузуки, Тойота и други. Като само Мерцедес Бенц заплаща за лиценза 100 милиона западногермански марки, като се има в предвид инфлацията сегашни пари над 100 милиона евро. Но постепенно идва и отрезвяването. Ротационният двигател на Ванкел има проблеми с уплътняване върховете на ротора. Горивната камера е с неподходяща форма, фактически са две. Мазането е проблем. Изходящият вал се върти с два пъти по-високи обороти от ротора и трябва голяма редукция. Всичко това допринася за краткият живот, скъпите и чести ремонти, големият разход на гориво и ниските показатели за опазване на околната среда. Но ентусиазма на Мазда не стихва, като даже и днес хибрида MX-30RF се оборудва с Ванкелов двигател. Но в случая двигателят само върти генератор, който зарежда батерията и работи само епизодично на постоянни обороти и натоварване. Като цяло може да се каже, че Ванкеловият двигател не е успешен. Появиха се и електроавтомобили. Чудесно! Не замърсяват околната среда, L-двигателите са леки, компактни, мощни, лесни за производство с голям въртящ момент. Но батериите. Там нещата са трагични. Тежки, с ниска енергоемкост, температурно зависими и бавно зареждащи се. Докато при батериите не се получи някакъв голям положителен пробив, то двигателите с вътрешно горене остават напълно актуални. Така че търсенето на подходяща конструкция за ротационен двигател продължава с пълна пара и днес. Ето и някои съвременни предложения. Liquid Piston или Higgs двигател. Двигателят е малък, лек и мощен. Тук интересното е, че газовете преминават през въртящото се бутало. За входните газове е добре, понеже охлаждат буталото, но изходящите водят до прегряване и деформации. Мазането също е голям проблем. Двигателят трябва да работи с гориво, примесено с масло или нещо като двутактова смес, което е абсурдно при съвременните норми за опазване на околната среда. Предлагат се и конструкции на ротационни двигатели, но с конвенционално линейно движещи се бутала. Това ще работи, но е безмислено. Тук коляновият вал е заменен с не по-леки механизми. Ето и някои други интересни конструкционни решения. Двигател с гонещи се бутала. Добре изглежда, но механизма, който ги движи, е подложен на огромни натоварвания. Конструкция с аксиално движещи се пластини. Много трудно ще се уплътни. Конструкция с профилирани валци. Уплътнението между тях ще е нерешим проблем. Разновидност на Ванкеловия двигател. Безмислено. Конструкция с лопатки. Уплътнението между тях ще е невъзможно. Конструкция на вихров двигател. Мисля, че тук има хляб, но трябва огромно експериментално изследователска работа. И накрая искам да призова всички иновативно мислещи хора да предложат свои конструкции. Малко нескромно от моя страна, но сега ще видите една такава моя.